подкрепата на Thomson Reuters и програма Младежта в действие. Съществуват два основни възгледа за икономическото значение на образованието. Самото образование има икономическо влияние не само върху трудовият пазар, но и директно върху производственият процес като източник на нови технологии. Но за сега все още не съществува еднозначно определение за качествено образование. Затова и следващият ми репортаж, лично от мястото на събитието на живо, село Декан. Здравейте, уважаеми зрители! Аз съм Европ Цветков, вие сте с предаването Европа в Европа. И сме за пръв път едновременно, пряко, наживо и директно от мястото на събитието село Декан. Тук ще се състои първата копка на първият селски университет ще се строи тук. ПСУ. Междувременно, село Декан има многовековна традиция в усвояването на европейските фондове. Виждате? Селската гара. А не, това не е гара, това е тази къща на кмета. Виждате къщата на кмета, а междувременно идва и кмета. Здравейте! Добър ден! Извинявайте, обядвах. Сега ще ви заведа да видите къде ще правим университета. Той е малко извън селото. Ще трябва да походим известно време. Заповядайте. Значи тук по принцип няма млади хора. Обаче ние искаме да задържим, ако не младите, поне старите да останат по селата. Разбирате? Как се справяте с проблема с кучетата? Значи кучета винаги имало и винаги ще има. Това е. Необходимо ли е на такова пусто и отдалечено място да се строи университет? Ами вижте, мястото не е пусто, плюс това трябва да се гледа по-позитивно. Само трябва да минем през това дърво, за да пресечем реката. Моля ви, по-внимателно. Имате ли материали, с които да строите? Имаме материали, както виждате, цяло гора имаме. Плюс имаме разни неща от еврофондовете, падна една кирка, няма значение. Имаме материали от еврофондове, работници си имаме, както виждате. Освояваме както можем да нещата. Кире, мръдни камерата на сам, бе! Изгубихме една лопата, кушто и една кирка. Значи така не се работи, момчета, не знам, не ви плащам за това. Сега нека да ви покажа, имам и проект. Ето. Може ли само това нещо? Да, момент, Джори, да мина от другата страна. Да, така си, окей. Да, добре ли? Да. Сега. Значи, това е университет. Виждате, има си вратичка, оградка си има, има прозорчета с пердета, има и куминче с пуш. Това съм аз, семейството, не? Това жена и това детето. А студентите къде са? Значи студенти, аз от самото начало ви казах, че тук студенти няма, тук няма млади хора. Останали сме горе-долу хора на средна възраст и стари хора. Смятате ли, че е реалистично да слагате слънце в проекта? Ами тук принципно винаги е по-тъмно, но вярвам, че ако изсечем гората, ще стане по-светло и ще виждаме слънцето най-накрая. Дайте ми, яйде, вие го носете проекта. А от кога имате традиции с еврофинансирането? Значи имаме традиции с еврофинансиране, още от средновековието, когато кръстоносците са идвали тук, нали, по нашата земя и сме им топили металите. А как си представяте университета? Чакайте, че има глутница кучета тук. Как го убийте през това време? Значи как си представям университета, си го представям горе-долу като тази сграда. Нека камерата да види. Само че по-голяма е с друг. Това е горското. Сега ще ви покажа, трябва да минем през едно друго място. Пепи, я влез. Ти да бъдеш пръв. Стойте си. Вижте, сега той не мога да чете, не видя надписа, не мога да чете. И виждате какво става. Това е нелепо, наистина. Нелепо. Ние сме от университета. Да минаваме ли? Благодаря. Само ще ви помоля тук всички с дигнати ръце. Защото стрелят на месо. А вие какво сте завършил? Аз съм завършил университета на живота. Така най-образно да го кажа. Каквото ми се случва в живота, това ме е учило. Което
което не ме убива, ме прави по-силен. Само може ли да ви помоля? Бъде, влез навътре, пръв. Вижте сега, в нашето село, примерно, хората не знаят езици. Разбирате? И вижте до какво води това. Виждате, разбирате? Елате сега. Така. Ето тук ще бъде университет. А кое е най-важното за един университет? Знаете ли? Студентите. Ами не точно. По-скоро трябва да има кръчми, трябва да има всякакви такива неща, за да може да усетят хората студентския живот. Разбирате ли? Ето сега. Дойдохме и до мястото, където ще е университета. Ето тук трябва да е лентата. Лошото е, че нямаме лопата за първата копка. Но надявам се, носиш лентата. Не. Нямаме и лента. Дайте да си чупим малко питката, айде. Тя пък е станала на лед. Та е много студено. Айде да се връщам обратно. Пък съм главен вече. Уважаеми зрители, наживо видяхте пряко и директно от село Декан прирязването на лентата на Първи селски университет. Не съм сигурен за цифрата, но 51 мисля, че бяха висшите учебни заведения в България в момента. Мисля, че са 34 държавни, плюс 17 частните, или 18 частни. Да. 53 са мисля. 53. Ако не се лъжа, да. Ако не се лъжа отново, в Швейцария са около 6-7. Да. Защо така се получава? Значи съм много по-развити от Швейцария. В рамките на шегата, разбира се. Колко са висшите училища? Че колкото да са, ние си правим качество. И при нас качеството се постига с принципа на обратната фония. Ето такава. По-широк вход, тъй като сам видяхте, че на входа няма големи изисквания. Но много строг изход. Ни всеки семестър, всяка година, ще правим доста сериозна селекция на студентите си. И вижте, видите, още след първи семестър, колко ще отпаднат от тях. Значи, ако ние имаме такава фония и пускаме трудно да се излезе от университета, за разлика от държавните университети, като е цилиндър, ние ще постигнем качество, независимо колко са другите висши училища. Това нас не касае. Много е погрешно да се пренася структурата на частните университети в държавните университети поради една много проста причина. Поначало те не могат да се сравняват. Частният университет, основната му задача е да печели. Държавният университет има друга задача. Той се финансира в една голяма степен от данъците на хората, от данъците на обществото. Значи неговата задача на випускниците и не да създаде випускници, които ще изкарват най-високите възможни заплати. Но все пак основната задача на държавния университет е да възвърне на обществото инвестицията, която е направена в него. Тоест да създаде такива млади хора, които бързо да тласкат обществото напред. Затова казвам, че са различни нещата. Не мога да се сравнява. Вижте, пред Софийския университет се стои прав. На Софийския университет трябва да се кланяме, всички ние. И аз се кланям най-дълбоко и го уважавам. Акъл трудно мога да дам на колегите си от Софийския университет. Ако все пак нещичко трябва действително да се мисли в тази посока, то е преди всичко в управлението на средствата и по-икономичното им изразходване. А казвате, университет е второстепен разпределител на финансови средства. Вие искате ли той да стане пръв, да има автономия относно финансовите въпроси, да не бъде подчинен на министерство? Аз съм доста раздвоен, да ви кажа, в това отношение. Доста раздвоен съм, тъй като самия съм човек-историк. Към финансите имам така косвено отношение. В края на краищата цял живот съм живял от заплата на заплата или от хонорар на хонорар. Това е било живота ми. В никакъв случай не твърдя, че съм добър финансист. Твърдя да кажем, че колегите, които се занимават с финанси в Софийския университет, имат голям опит в това отношение. Има една идея на министър Игнатов. Той твърди, че трябва да се раздели финансовото управление на университета от, да кажем, от научното и образователното управление. Аз мисля, че в това има известно зърно разумне, така разум, защото действително е трудно да се предполага. Последните трима ректори на Софийския университет са били физик, филолог и сега историк. Но трудно да се предполага, че някой от тях има някаква особено голяма опитност в финансите. При нас ние се отопляваме на климатици. И ако има лекция, климатика се пуска, ако няма, този климатик не се пуска в момента. Свиска на съд се отоплява на всякъде всички коридори. Преподавателите. Всички преподаватели получават еднакво. Ако са професори, определена заплата. Ако са доценти, малко по-малко, но пак определена заплата. При нас не е така. Зависи от това какъв ти е приноса. По системата, която ще бъдеш оценен, ти получаваш съответното възнаграждение. Ето ви икономичност на управлението, за което аз говоря.
как да финансираме конкретни специалности при положение, че няма пари за преподаватели, дори за да се платят заплатите, които се дължат в момента? Въпросът е на баланс на стратегиите. Ако ти има стратегия, че трябва да развиваш, примерно, ядрена енергетика или физика, или някаква друга специалност, която действително се търси много от държавата, всъщност държавата ѝ е важна, то и да няма достатъчно интерес от младите хора, ако се дадат такива бонуси, те могат да бъдат привлечени. Това е правено в България неведнъж. Имаше години, когато действително държавата финансираше стратегически важни специалности. Останалото нека да е на пазара, нека да всичко да отиде в конкуренцията. Та, имах едно момче преди 3-4 години, дебеличко си го спомням още, на юнската сесия, горещо, зверско, не е било на изпита, очевидно. Значи, 2 часа мисли, потеше се като звяр. Почна да говори, разви блестящо темата. Блестящо погрешно. От начало до край беше тотално погрешно, но беше изградил система. Писах му шестица. И този човек може да мисли. Значи той може да се справи с ситуацията. Това е важното. Това е задачата на университета. Сега е време да се върнем пряко. Не, чакай. На живо и директно от мястото на събитието. Да, село Декан. Европ, чуваме ли се? Здравей, Европ! Ние сме на живо, пряко и директно от местоположението на събитието, което е кръчмата на село Декан. Европ? А каква е ситуацията при теб? Ситуацията е следната. След като кметът преряза лентата и направи символичната първа копка, се отиде в местната кръчма, където става среща на академичният съвет. Европ? Как се чувстваш в тази ситуация? Аз се чувствам прекрасно, Европ. Чувствам се великолепно. Мисля, че съм на местоположението на нещо велико, което ще се случи, Европ. Има ли някакъв по-конкретен проблем, който да се случва? Проблеми има всъщност, Европ. Проблемът е, че няма пари в момента. След като се направи банкета по повод първата копка, се оказа, че финансите за университета са свършили и сега се решава как ще се мине към активни стачни действия. Сега ще говорим с кмета именно за бъдещето. Господин кмета, какво е бъдещето? Значи тук възникна един спор дали трябва да има факултет по журналистика или не. Проблемът е, че деканите на несъздадения университет всъщност малко са излишни, защото университет няма да има. Защо няма да има университет? Ами, защото използвахме всички пари, нали, които бяха предвидени за университета, за да направим банкет по случай откриването на университета, но не се стигна до откриване на университета. Това е нещо като омагьосен кръг. Университета има нужда от пари, за да го построим, обаче ние нямаме пари, защото изхарчихме за откриването на университета. А какво ще стане сега с образованието в селото? Сега, значи, образованието отива на втория план. Първо, значи, по-кротко, по-кротко. Купруй Башиев е най-качествен, няма значение. Кой е Купруй Башиев? Купруй Башиев, това че той е един овчаран, обаче той е учил е. Стана дума за Купруй Башиев, нека кажа. Значи Купруй Башиев е нищожност. Значи той заслужава да го изкараш на стената и да го застреляш. Токато Купруй Башиев е на свобода и е жив, няма да има образование. Ето това е цялата истина. Няма образование, хайде на здраве сега. Наживо от Европа, село Декан, аз бях Европ Цветков. Европ. Образование! Какво стана с твоето средно образование? Еми, нищо. Трябваше да се наложи все пак да стане частен ученик последните 2 години. Една от тези причини беше съответно, че исках да се насоча по професионален план, така да се каже. Съответно, видях, че получих шанс да работя за една чуждестранна фирма. А и шансът е по-голям от гледна точка на това, че те много бързо решиха да ми издигнат. Още на моите, така леко казано, крехи години, като почнах да работя за тази фирма, те ми даха шанса да стана супервайзър. И просто това го счетах като вид започване на кариера. Без стаж, без нищо и... Без стаж, без нищо. Точно така. Просто бях дочул, че търсят хора с холандски език в автобуса. Ти също с колко време вече работиш в този бранш? Колко години стаж имаш?
Еми вече трябва да се станали официално някъде към 6 години, откакто работя в BPO бизнес и аутсорсинга като цяло. А ти си сега на колко? Сега съм все още 23 години. И си минал през какви позиции? Еми, позициите са много всъщност, за които сме минавали. Но разбира се, всичко се почва от супервайзърството, съответно Project Management също съм вършил. Почти всяка една възможна функция, която мога да се представя в аутсорсинга и BPO бизнеса, въобще като цяло съм минавал повече от тях. А висше образование ти ли трябва за такива неща? Не, не. Това е едно нещо, от което се убедих 100%, че в професионалната среда най-много се нагляда на практиката и на това да имаш чувството да ръководиш нещата. Какво става с хората, които имат огромно CV, кандидатства за такава работа като твоята позиция? Какво става с тях? Еми, какво става с тези хора? Все пак ти гледаш всеки човек обективно и индивидуално. Това, което сочи поне от моя личен опит, че повечето хора, каквото и да се завършли като висше образование, по принцип повечето пъти въобще не съответства с това, каквото искат да вършат и каквото могат да вършат. Така че това също е една от поредните тези, които за мен доказват, че висшето образование всъщност има много малък принос към цялостното действие на повечето хора. Повечето хора, които са завършили дадена специалност, било бакалавър или магистър, дори повечето пъти, освен че не знаят за какво са го завършили и по какъв начин са го завършили, те хора нямат реална практика. Те дори не работят повечето пъти по тази специалност. Аля, аз ще трябва да ходя на работа. Беше ми много приятно. Ще си чуем. Чао. Чао. Така, Левтина е направила едно приятно репортажче, но сега да се върнем към истинската разследваща журналистика с мен наживо, пряко и директно от село Декан. Уважаеми зрители, Европ Цветков наживо, пряко и директно от местоположението на събитието село Декан. Този умален вариант на българската държава. Само за един ден тук бе създаден първият селски университет, парите му свършиха и сега академичната общност от селото излезе с декларация към правителството с молба за нови средства. Оказа се, че такива няма, от министерството никой не му обърна внимание и сега виждате, университета е затворен и буквално се разграбва. Но най-добре да питам за коментар директно от кмета. Господин кмете? Ева моля пенга. Айде. Господин кмете? Опа! Тук съм. Опа! Чакай, мръдни са тук работа. Той ще дойде, ще дойде. Бихте ли коментирали, господин кмете? Ами вижте, всичко се разпадна просто. Всичко се разпадна. Сега събираме каквото е останало, който каквото мога да ползва. Аз ще взема печки, примерно, каквото се остана от университета. Дърво, желязо и всичко връщаме сега. На вторични штурмени, да вземем някакви пари. Да подпомогнем новия проект за магистрала. А образованието? Образованието няма да има образование. Виждате колко е студено навсякъде, дървена ваканция. Това е. Разпускам университет и всичко. Ето виждате, почне една постройка, но не сме да вършили, защото не стигнаха пари от държавата. И сега с това, което ще върнем на вторични студени и това, което е останало, нали, като материали и средства, евентуално ще подкрепим един нов проект. Разбира се, тези пари няма са достатъчни. Ще разчитаме на евроинжекция в една магистрала, която да мине през нашия град, през нашето село, за да може... Дигни капакът, бе! Я съм само пръсти, внимавайте! Значи идеята е, ако може да има някаква евроинжекция от Световната банка, която да, нали... Да вкара малко пари за инвестиция, за една нова магистрала, която ще мине през нашето село, за да може нашето село да стане град. Това го остави, това го хвърлим по клуб. Те тук и там ще ви трябват ли? Значи те тук може да ги вземете. Те са малко, ако дървения материал ви устроява, значи ефтино го продаваме. За около 500 лева може. Това за желязо може да го сложи. Това трябва ли? Наживо от мястото на събитието, аз съм Европ Цветков, Европа в Европа, село Декан. Студен! Ти си лидер на студентски глас, така ли? Не, при нас няма лидери, това е много важно. Как така няма лидери? Ами ние застъпваме антиавторитарната структура, т.е. няма лидери, няма представители. На всеки един от нас гласа е еднакво важен. Ние искаме отделно, имаме искания към самото ръководство за промяна в университет.
Актуализация на учебни планове, ето това е един пример. Актуализация на учебни планове, подобряване на условията, най-малко материалната база. Всички знаем за какво става право в момента. Подобряване на условията за живот в Сленски град. Ти си учила известно време и в Австрия. Да, една година бях там. Можеш да направиш някакво сравнение между австрийската система и българската? Да, бих могла да направя такова сравнение. И общо взето да кажа, че там се впечатлих. Впечатлих се много от позицията на студентите, от това, че съществува студентска общност. Защото аз, когато бях там, това беше миналата година, всъщност 2009-та, бях най-големите студентски протести в Австрия въобще до сега. Излязах страшно много хора на улицата, много студенти окупираха зали, окупираха най-голямата зала в Виенския университет. Австрия е една от държавите в Европейския съюз, в която образованието е безплатно всъщност. Безплатно за граждани на Европейския съюз и за австрийски граждани. Те искаха да бъде безплатно въобще за всички, да няма това разделение на граждани Европейския съюз, нали, австрийски граждани и така нататък. Това беше също едно от исканията. И ти се върна да си довършиш образованието в България. Да, защо? Върнах се. Ами, защото прецених, че не трябва да търсим нещо навън, което би трябвало да имаме вкъщи. Точно конкретно аз, което искам, е когато аз и колегите, бъдещите ни колеги записват дадена специалност, те да знаят каква е тази специалност, дали могат да се реализират с нея, за какво ще им послужи. Т.е. да се направи една цялостна стратегия за висшето образование, според която то да се финансира и да се развива. А от кого трябва да се направи тази стратегия? Трябва да се направи от всички заинтересовани страни, като се почне от най-малката част, най-долу студентите и се стигне до ректори на университети и инспекторите в Министерството на образованието и представителите на работодателите. Те срещат ли се с вас? Имат ли желание въобще да ви чуят, да дискутират с вас? Ами те твърдят, че се срещат с националното представителство на студентските съвети. Само че проблемът е, че това представителство е малко не свързано с студентските желания, т.е. те се преследват други интереси и въобще не защитават това, което ние искаме. Те излязоха с декларация, ние на 28-ми направихме този първият протест, който беше с надпис Академията и консерваторията, и Националното представителство на студентските съвети излезе с официална декларация, че ние студентите, които го организираме, сме политизирани, подтикнати сме от политически партии и имаме някакви кариерни цели. Аз мисля, че най-важното нещо, което трябва да се опитаме да направим сега в момента, и защото всичко тръгва от нас, студентите, разбира се, е ние първо вътрешно да се опитаме да си създадем общност, защото в момента няма студентска общност, за жалост, така ще го кажа. И просто трябва вече да се опитаме да се организираме около общото, около това, което ни сплотява, за да може да се чувстваме заедно, защото заедно сме много силни. Ние сме много и можем много неща да постигнем. Успех! Мерси много! Студент! Това беше всичко от мен, Европа Цветков, предаването Европа в Европа. Гледайте ме пак и следващия път. Viva Academia, viva professore, viva Academia, viva professore, viva Academia, viva professore, viva membrum familiae, viva на Thomson Reuters и програма Младеща в действие.